Здравейте хора, аз съм Асен. Както виждате, ще правя Battlefield, а третия ми клип на Battlefield. Вие сте на Катя Щери в канала. Ето я Катито и ще започваме. Ще я правя много бързо. Ще ни дава такива майко, да, и ще го направя бързо този клип. Да. Не падна телефон, спокойно. Той е само пълно. Тук ще. Добре. Battlefield. За малко. Бързо. Например, ти да ще така падна. Да. Нямаш много точка. Давай, яди. Ти пътиш. Чао, това е от мене, Асен. И както тук.